Добре дошли в Профеко, мястото, където природата и науката се срещат, за да създадат бъдеще изпълнено с живот и здраве. В Профеко влагаме сърце и ум в създаването на органични торове, които са безопасни както за вашите растения, така и за околната среда. Нашите органични торове са създадени с грижа към природата. Те обогатяват почвата с необходимите хранителни вещества, стимулират растежа на растенията и подобряват устойчивостта им към болести и неблагоприятни условия. Профеко не просто произвежда торове, ние инвестираме в бъдещето. Всеки наш продукт преминава през стриктни тестове за качество, за да сме сигурни, че получавате най-доброто. Защо да изберете Профеко? Защото ние разбираме, че всяко растение има нужда от специфична грижа. С нашите органични торове вашата реколта ще бъде богата, а почвата ви ще остане плодородна за години напред. В нашата лаборатория ние работим с внимание към всяка детайлна молекула, изследваме, анализираме и създаваме органични торове, които подхранват земята и възстановяват нейния естествен баланс. Чрез иновативни технологии и научни подходи гарантираме, че всяка партида от нашите торове е с най-високо качество и ефективност. Профеко е до вас на всяка крачка, от първата идея до реализацията на вашите проекти. Нашата мрежа за доставка осигурява бързо и надеждно снабдяване, за да може вашето земеделие да върви гладко и ефективно. С органичните торове вие не само инвестирате в плодородието на земята, но и в бъдещето на нашата планета. Заедно можем да постигнем устойчиво развитие. Доверете се на Профеко – продукти, създадени с любов към природата.